Здравейте и добре дошли на поредния епизод на Нека играем Minecraft синглплеер. Пореден, колкото е пореден втори епизод. И преди да започне епизода, нали, не се чудете защо съм на този скрин, много ли ще започвам World. Не, няма да го започвам много спокойно. Но просто искам да ви покажа някакво неща. Ако цъкнем на ето това, скриншоти Minecraft, добре, то е малко така по средата. И да дем, имам доста скриншотчета. Първото. Нека го отворим, го големим, да го сънешем тук. Ами, Дейхард, Swam by the Zombie. Както виждате, то държи Iron Mage, това не е моя Iron Mage, то биш с Iron Mage. Аз си купая такъв с мютнат звук, гледам се стрима на Shadow, като играеш и GTA, просто нямаше какво друго да правя и гледах как побеждава, другите рейджват. И по едно време попадам на лава, нали така... Оставям на 3 сърца и би ми скача, има лайншота, нали, точно и това водопад, то нагоре има, що скача джихадистки, тук има лайншотва. А защо съм направил скриншот? Не за да ви покажа, че съм умрял, а че мога да си видя за това. Винаги съм с F3, това е между другото много добро. Ако умрете някъде, винаги бъде с F3 координати. Виждате горе, мога на минус 296, 11, 240 мога да отида винаги до това място и да се спася. Да се спася айтемите, които успях да ги направя. Мислех, че каската ми е рипа, ама се оказва, че просто водата е изнесла малко по-настрани. Друго... Това е другото. Още един спаунер. Това е друг, както виждате. Той е изоран, няма нищо около него. Това е друг спаунер на съвсем други координати, който пак е зомби спаунер, така че имаме още един зомби спаунер, просто да кеф. А това е тъмнела на първи епизод, сигурно сте го видели. Епизод 1. Диаманти, зомби спаунера. И какво направих извън кадър? Еми, само съм копал. Нищо друго. Нека влезем в World. Би трябвало да съм си в базата. Да. Нека малко да посреди включваме F3. Винаги играйте с F3. Винаги. И тук що се върнах от минирането, нали, от към миничката ми, така заградих, че да не влизат никакви неща. И това е всичко, с което се озовахме. Нека ги разтварям, като имаме една диамантена броня за кон, една айрон броня за кон, два ним тага, динени семена, което е супер добре, имаме семена и за пъмкини. Тук някъде имахме, нали? Да, е така, просто искам да си ги отделя. Ето този Enchanted Book, просто като видях в уния честовете, експорнах към 3 или 4 такива мини изоставени, дето имат нея с фенсове и бръкчета. Бе, дете намерате едни майнкарти с количка. И намерих Enchanted и казах, хо, сега какво ще ти? Infinity, Protection, Breaking, Efficiency. Не. Cursive Binding. Тоест, ако го сложа на нещо, на някакъв айтем и го сложа в инвентар, няма да мога да го махна, докато не умра. Useless. Също така, намерихме един път 6 диаманта и един път 4. Което значи, че имаме толкова диамантчета. Все още нямаме книга. Намерихме, нали, от спанера, изкопахме още малко моси кабелстон, тъй че да имаме. 5 емералчета намерихме супер много. Намерихме много малко злато, но не се оплаквам. Намерих супер много лапис, от който съм доволен. И точно едно лапис не трябва, че да направим още един блок, ама нищо. Намерихме много лапис, за което се радвам. Имаме с диаманти. Имаме въглища, не съм копал. Имам колкото да се напълня печките. И както виждате, имам 5 стака айрон, който е много добре, също като и може да го превърнем на блокчета. Тъй. Имаме много блокчета от редстон. Имаме 5 стака и едно айрон точно. Намерихме малко кокали от скелети, които трепахме и други неща. И много стринг, понеже попаднах на, нали, да става на мене и реших да събирам стринга. Имаме също така битрут. Всичко, което може да се отглежда, ще си го сложа тут, понеже за мен е изключително важно. Също така не съм изхабил почти нищо от храната си, за което съм много доволен. Да, имам много релси. Грифах релси. Понеже нямам планове да ги използвам. Имаме също така и Music Disc. Може да се направим и джубокс, но за сега не. И кабелстон на целия го фърлях, където имах. И сега ще трябва да си ги изпечем. 1, 2, 3, 4, 5. Тъй. Тук ще ни трябва по 8. Да решим достатъчно всъщност да изпечем. Да ще имаме. Тъй колко е? Той ще ни трябва 4. 4. И така. Слагаме и така. Супер много айрон. Аз също така съм от 19 лева, ако помните миналия
път завърших с 19 левел. И това е, защото нали умрях и загубих към 15 левел. Не, по-малко 15 станах 8. След като се взех левелите, няма да вземем малко така блокчета да имаме. И почнах да си използвам и диаманти. На такър къп ни изчепих към 5 айрон. Също така имаме само 3 стелички, ама няма да откажа един лък да имаме. И тъй да си направим едно лък. Да си имаме. Така също така няма никакво дърво. Нямам само ето и дърво. Това не мисля да го пораствам тук, защото няма да стане. И виждате, приемливо количество от ресурсичета. Сега само трябва да изчакаме айрон да се спече. Само трябва да го турим тук. И така да вземем малко, че да има място да се спече. И като изпека всичко, ще се върна, за да видим каква е равносметката и също така можем да излезем на повърхността. Опа, да си направим един айрон меч. Няма да бъде лошо, няма да спра още даймонд. Добре, защото взех само едно айрон, не ме питайте. Не. И тъй, ще го сложим и тук. И ще излизаме скоро. Но първо трябва да изчакаме всичко да се изпече. Много време ще има да чакам. И така, хора. Сега сме в нашото малко авка местенце. Нека го разрушим. Тук всъщност не това точно може да остане тук. Тук си бяхме, докато чакахме да се изпикат всичките неща, които вече, както виждаме, фурнците не работят, значи те са изпекли изцяло. Това, което е да оправим, че да не бъде грозно. Просто не обичам да ми е грозно, поне да има някаква правилна форма. Не бе. Тъй. Просто вижте професионален билдинг в момента в моят канал. Напълно професионален. И нека видим всичките ресурси, които имаме. Ще трябва да изчакаме той едно айрон, не можем без той едно айрон. Вау, супер много. Супер много. Нека вземем всичко и така. Просто да го вземем. Това ще вземем. Той ще вземем. Нямаме почти никакво дърво. Имаме повече диаманти, отколкото дърво в момента. Крайният резултат е, нека видим точно колко е. Са ето тези хубави нещица, които са 1, 2, 3, 4, 5, 6 стака и 6 редстоун, 1, 2, 3, 4, 5 стака и 13 айрон, 41 голд, 7 емералда, 3 стака и 59 опис, 13 диаманта и 14 обсидиан. И само стаки 3. Колко, но това не е важно. Сега можем да се превърнем отново всичко в блокчета, за да бъде по-компактно. Можем да се го пренасяме навсякъде, където се поискаме. И трябва да излезем на повърхността, за да можем да започнем търсенето на новото място, където ще обитаваме от сега нататък, където ще живеем, където ще битуваме. Това прозвуча някакво супер странното, ще битуваме. Тъй, е така, супер, имаме супер много ресурси, което много ми харесва. Така, нека превърнем и голда в голд блокчета. Всъщност не, за сега няма смисъл, ще е по-малко от един стак. Ето, това са нашите ресурси. Какво друго ще вземем от тук? Мисля, че ето тези неща, за да можем да ги засеем. От тук може да вземем лъка и стрелите. Това ще е важно. Може да се направим още стрели. Където сега ще го уча как се правят стрели. Къде са перата? Аз не съм мислил. Тъй. Даже ви космести ще направя още. Мисля, че нямам дърво за нищо, все пак ще направя още стрели, че да имам. Той ще го превърнем на торче, също да имаме. Той едно кол ще го оставим. Нортън флеш може да ме потрябва като някаква резервна храна, седлото ще вземем. Тези брони, диска, немтаговете, книгата не мисля да вземам. Това ще бъдат най-важните работи.
Не се чуди сега. Тук нямам нищо друго, което мога да взема. Трябва... Книгата мога да взема и трябва да взема тези релси, защото за какво съм ги фармил. Да кажем, той може да не ни потребва. Какво друго? От какво друго можем да се лишим? Също така нека да се напълним кабелстоуна. Горе. Не знам, можем този меч да се лишим. Вземем още малко. От нищо друго не бих искал да се лишаваме. Да кажем от тето и дърво. Можем да се простим с него. И още един път скриншотваме координатите. И почваме да се изкачваме право нагоре. Всичко ни тук. И да. Ще се върнем, като излезем на повърхността. Да, такова да сложим. Така, хора, наближаваме. Чуваме дъжда. Доста надълбоко сме се били закопали. Трябва да внимаваме тук да не паднем, защото ще бъде лошо, ако паднем. Така. Както чуваме дъжда е тук. В момента, ако не бъркам, трябва да е нощ. Да, ще е сняг да е. И сега... Ние някъде близко тук влязахме. Ах, мале, как ме стресна. О, не. Не, аз по такива планини няма се бия с скелети. Ей, гати! Дъждето не мога да го взема. Чудесно. Поне да беше станал ден де. Сега не знам какво ще правим. Не мога така да се търся нищо. То като гледам скоро слънцето ще изгри. И да се надяваме, че ще спре дъжда. И ще можем съвсем спокойно да си търсим място, където да живеем. Също така ми се иска да събера малко паржолки по време на моето пътуване. Но нямам никаква идея какво да изхвърля. Честно. Какво да изхвърля? Кажете ми сега, какво да изхвърля? И дърво трябва да събирам. Айде ще простим с тези релси. Все пак храната ни е по-важна от релсите. Релсите може да и крашнем храната. Не! Падай бе! Стой така. Също така няма да си скараме брадата, понеже с тях ще ги ваншотваме. Умря. Така. Ден е явно, ще като той зомби се запали. Просто вали дъжд. В момента сме на ден 9. Иначе преди малко беше 8, вече е 9. Тук някаква друга зомби... прасенце да има. Не, овце. О, и крави. Чудесно. Чудесно. Ще можем да се крафтим легалце. Ще можем да се крафтим много неща. Но проблемът е, че нямам никакво място. Все пак за храна винаги ще намеря място. Дори диаманти бих свалил за храна. Понеже в един сервер ми се случи. Всъщност Too трябва да го знаете, някак да не го знаете. Да спомня с full diamond set, всичко без храна и умрях. Защото няма храна. Просто нямаше никакви животни, имаше clear luck нон-стоп и те като се спавнят животните, шанса да ги намериш е 0%. И да, тъй че беше едно такова тъпо нещо. Но, като толкова. Сега... Не знам какво ще правим. Има овце и крави, мене ми трябват и двете. Трябва ми пълна, за да се направя легло. Трябва ми кожа, за да се направя книга. Ма нямам никакво място. Просто не знам какво ще правим. Какво да изхвърлим? Какво да изхвърлим, кажете ми. Тая Iron Horse, тая книга всъщност не мисля, че ще използвам. Да, не мисля, че ще използвам тая книга.
Можем да жертваме. Нека не той бе. Не бе. Той. Сега храната ще караме на свински. Айде де, гледай, няма да ми даде кожа. Добре, само 3 крави ли ще има тук? Сериозно. Са без да кажеш с мене. Толкова много... добре. Толкова голямо пространство, само 3 крави. Добре, 3 кожа. Прилично. Трябва да си намерим сега и Sugarcane. Какво друго да изхвърлим? Още един стак релси трябва да изхвърлим. За да можем да стъкваме овцете, даже и така ще направим. Лъка може да си го крафтнем. Ето и. Мале, пълен инвентар. Мраза да ми е пълен инвентар, това е най-гадното нещо в Майнкрафт. Айде тая броня ще я жертваме. Събираме такова да може да си направим легло. Нещо ще е важно. Как изхвърлям айтеми въобще. Някои хора биха ме убили за това. Ама няма какво да правим. Нямаме място. Трябва да се установим някъде. Да си имаме честове, където да си оставим всичките айтеми. Да бъдем спокойни. Сега ще убиваме прасета за храна. Ще убиваме крави за кожа. Ще кастрим овце за вълна. И ще се оглеждаме за нещо хубаво. Дори не аз вземам дърво, защото нямам място. Ще вземам само ако някъде нещо ми трябва да крафна. Чекайте, не с шерите. Как не го убих? Тъй. Още прасенца. И ако намерим нещо интересно, ще се върнем, защото сега не мисля, че ще е интересно пак епизод да бъде просто как обикалям, трепя прасета и правя някакви скучни работи. Добре, хора, само за малко се връщам, понеже искам да ви кажа, вижте колко много прасета има. Имам вече, ето и прасеше един стак вече, даже над един стак прасешко. Няма вече какво да правя, бабък, не мисля да го оставям. Където ще трябва да направим така, да крафтим той. Да крафтим така. Да крафтим 2 печки. За да имаме място. И да сложим колко ни трябваше? 4 тук. 1, 2, 3, 4. Тук да скриншотнем координатите F2, така. Ще да съберем още храна, докато трябва да се пече. И ще чуем какво да правим. Точно няма смисъл да се правя. Отново бързичък апдейт. Храната се пече, почти е изпечена. Ще вземем едно от тук. Да, 10, така 10 на 10. Но ще трябва да сложим нещо тук. Така ще чопнем малко от дървото. Става пак нощ, което много ми харесва, което значи трябва да си направим едно легалце, за да можем да преспим нощта, понеже можем да си го позволим. Това ще бъде нашето... Не знам какво правя. Това ще бъде нашата база от сега нататък. Само трябва да се спече той. Трябва да сложим така едно, че да се спече. И можем да легнем. What? Окей, no bugs. Мале, как се фраснах. Добре, вече е ден. Вече сме ден 10. Ако няма много прасеца вече. Всичките са в фурната. Ябълка. Ще си направим една златна ябълка. Сега пък няма къде да взема. Мале, че съм много тъпо, хора, много тъпо. Просто как може да ми е пълен инвентар? Как може? Той не ми трябва. Трябва бързо да се намерим някакво място, защото няма да стоя така. Още дълго. Ма се трябва да взема и паражолите. Ще ги заместим с дървото. На място на какво ще вземе нашето легло, понеже не може да се лишим от леглото в никакъв случай. Може би ножиците. Те не са много толкова нужни. Супер много храна. Да. Ножиците ги махаме. Тъй. Имаме си вече храничка.
Можем да изкараме това тук. Това тук. И така. Да си отрежем леглото. Да го вземем. Имаме си вече хранаме всичко. Зарязваме и тая малка база, понеже няма защо да я използваме. Накъде да тръгнем? Не мисля насам. Някъде насам искам плейн. До сега винаги съм си мислил, че плейна е тъпо да оцеляваш, понеже всички оцеляват в плейн и сега аз пък няма оцелявам в плейн. Но този път ще оцелявам в плейн, защото до сега никога не съм оцелял в такъв. И естествено тук ще има 30 000 неща. Нищо. Аз нямам лък, нали? Ах, мале. Яйца трябва да се взема, ще скриншотим просто координатите. Така гледайки яйцето. Само да се обърне отново към нас. Сериозно? Ще изчезне. Така. Така че да знам, че тук има прасенце, овце и кокошки, ако ни потребват. Понеже ми се падна картоф, но не е морков. И така че и да си захвана прасенца. Първо това ще бъде супер трудно, второ няма да има никакъв смисъл, понеже няма да имам с какво да ги размножавам. Чудесно, насам виждаме планини, така че се пренасочваме добре това. Второ, само прасета ли има, гледайте, навсякъде прасета. А поне нямам ръб от глад, което е хубаво. И сега продължаваме да търсим. И докато не си намерим някакво място за яка база, няма да спирам епизода. А само ще ви апдейтвам, ако има нещо хубаво. Добре, хора, точно спрях видеото буквално там назад и малкото хубаво, че го спрях и идвам насам и виждам плейн. Но доколкото виждам е супер мъничък плейн, така че трябва да погледнем дали наистина е мъничък плейн или е някакъв голям. Виждаме крави. Охо, крави, прасета. Кокошки ли са това? Не, няма кокошки, за жалост. Овце. Още по-добре. И овце си имаме. С койдове тук. Някаква планинка, в която може да строим. Това ми напомня... шугаркен, чудесно. Това ми напомня за оцелянето на Дидо. Тук плейн и някаква планина. Можем тук да се заселим. Мисля, че ще бъде добра идея. Имаме с sugarcane. Така да го скриншотнем. Опс, нето и. Така също ще направя така. Защото сега не мога да го взема, поне да се размножава. Имаме си овце. Някаква рандом дърво, което сте така. Експлорваме на супер много чънкове, затова от време на време може да има FPS drop. Да, това място ми харесва. Или не ми харесва, не знам. Кажи, ти харесва ли ми? Не ми ли харесва? Мисля тук да оцелявам, изглежда хубаво. Малко ще пообиколим, имаме готини планини, имаме прасета, имаме всичко нужно за оцеляването ни. Тук още прасета, още крави. Чудесно, бърч, горичка. Харесва ми. Не знам, в 1.11 нарочно ли е направено, но супер много животни. Гледайте тук още. Буквално, аз като почнах първия ми Minecraft Survival, аз умирах от глад. Въпреки че ходех постоянно, нали, нон-стоп ходя сам, за да мога да се намеря храна. И сега явно те са по-благосклонни към хората, които са с подвижен начин на живота, ако мога така да се изразя, които не седят на едно място, не отглеждат. Вилич, yes. Добре, знаем на къде ни е нашето нещо. Можем просто да отидем до Sugarcane, ако ни трябва. Натихнах бутона, Space. Летяме към Вилиджа, 100% ще се установим в Вилиджа, понеже това е прекрасно начално място, където да живеем. Blacksmith не виждам, мак не ми трябва Blacksmith. Blacksmith е ако... Я знам какво е. Чудесно, имаме си прасенца, виждам крави, овце. И виждаме вилджерите първите и което значи, че имаме малко време по най-бързи начин. Дори от тези новите прецакани вилджери, които няма да са трейда с тях, защото са заключени. Добре, виждаме на някъде за нищо. Ето, има. Добре, виждаме ту смета. Не бе. Златце, няма да откажа, той няма да откажа. Хлебчето. Защо и тук. Имаме си книжки, имаме си всичко. И първото нещо, което трябва да направим е да си изберем една къщичка. Някоя от по-големите искам. Не, тая малка. Айде, една голяма къща, няма ли да има? Толкова ли ви е бедно селото? Насам да има... ето. Виждаме.
отдалечена от главната част на селото. Всъщност това е доста голямо село. Много ми харесва. Много голямо. Само че как ще се качим? Така. Ето тук. What? Random dirt. Окей. Ето тук ще оцеляваме, може да се направим до някакъв сторич тук надолу в земята. Мина имаме идеално. Тук ще се установим. Да хапнем малко. Нямаме честове, което е лошо. Много лошо. Но пък можем да си оставим леглото, да се знаем, че тук ще живеем. Чакайте един скриншот, просто да се знам, че това ми е холма. Така как гледа леглото, винаги ще знам, че тук ми е холма. Можем да дойдем, да се щупим малко от дървото. Да си направим честове, да се освободим от всички ненужни айтеми. Всъщност от всички нужни айтеми, просто да ги направим така, че да имаме място. Път нещо, като да направим да крафнем един крафтинг тейбъл. Да вземем дървото, да крафнем всичкото дърво на честове. Един двоен чест става. И просто да взема и да се оставя всички важни ценни ресурси, които не искам да бъдат загубени тук. Той. Един стак такос. Колко е хубаво да ви е празен инвентара. Няма да си представя. Аз ви казах, че ще крафна златни ябълки. Не го излагах. Ще си крафнем златни ябълки. Е така. Да има, понеже за года да няма нищо по-друго да го ползваме. Поне да си имаме златни ябълки, може да си ги държим в нас, така че да не можем да умрем. И виждаме, че има и прасенца. Сега да огледаме мините. Не мините. Всъщност не. Друго трябва да направим, което е по-важно. Хубаво си тук. Лес навътре. Лес навътре. Ма, ще дойдат и ще убият. Казвам, че ще дойдат и зомбите и ще убият. Влез навътре. Влез навътре. Не, това няма да влезе. Трябва да чакаме да стане нощ, за да може те да се приберат. И да ги затворим, за да не бягат. Можем също така това да ги оберем. Да си имаме още известен запас от храна. За начало мисля да ползвам тези ферми, които са готово предоставени от нашите вилангери. Гледаме, че имаме къщички. Хубави къщички, харесваме. Хубаво се отсека цяло. Много хубаво. Сега може да си вземи хлебчето, после извънка да ще отида да взема шугаркейна. След което почваме да оцеляваме вече, като хората. Изключително доволен съм, че намерихме селце. То толкова голямо селце. Чакай, че съм като някакъв хакер. Но вие виждате, напълно нормално го намерих. Просто се стремях към плейн. В плейновете, понеже има само такива. В села, главно в плейновете. Затова попадахме и на селце. Може да вземем хлебчето тук. Сега с това ще затворим. Ще затворим този вълджер тук. Ще трябва да си вземем прасенцата и овцете. О, кончета имаме дори. Стир. Ще може да се размножаваме кончетата, понеже имаме моркови, имаме и злато. Охо, тук много хубави две фермички. Много хубави фермички. Сега да се засеем само той. Ето така, малко по-дълъг епизод, не мисля, че ще възразите. Въобще не мисля, че ще възразите. Само да се довършим нещата. Трябва да изчакам нарочно, няма да лягам все още. За да може да ги накарам те да се приберат, за да мога да ги затворя. А през другото време можем да си крафнем още торчове и да осветим навсякъде. Понеже това ще бъде изключително важно. Айде бе, ти няма ли да влизаш? Глей, то тъмно стана вече, вие още не сте се прибрали. Ето ги почват да се приберат. Чувам паяци. Ще трябва да внимаваме. Ти да влезеш нещо. Добре, почваме да ги заключваме. Тук има. Да, има. Заключен. Тук има. Така. Тук няма врата, няма никой да има. Хайде, влезай вътре. Добре, влезайте някъде. Влезайте някъде, де.
Значи ще умрете и тук и просто не знам какво ще направя, като умрете. Виждам, тази вече е блокирана. Трябва ми да спася колкото мога повече вилъджери. И ти ела насам. Трябва да спасявам тук. Няма да излизате от тук. Има ли някой тук? Един си заслужава да бъде спасен. Чуваме първите зомбита. Трябва да осветяваме. О, мале. Махай. Тук някой не... Както го заздехме, продължаваме да търсим от другите къщи, по нещо е изключително важно. О, скелет, фак. Не мисля, че... Така. Осветяваме малко по малко. Така. Тук нещо не е. Опа, тук има. Техи, трима. Стой си вътре. Тъй. Така, мисля, че толкова се е селото. Виждаме, че там гори нещо. Не интересува. Ох. Страскам се, тъй като чувам скелети. Много се страскам даже. Не. Съжалявам. То трябва да го убим. Добре, убихме го. Стреличка. What the fuck, как я е забил? Тук да има някой? Не. О, голяма дупка. Да. И мисля, че това ще бъде всичко за този епизод. Опа! Край вече. Явно малките вилъджери са били превърнати. Айде, цели го, не мога целя. Са били превърнати в зомби вилъджери. И който не успя да се прибере на време, толкова. Ето и то не успя да се прибере на време и е зомбясал. Ти, ако влиш навътре, знаеш колко хубаво ще бъде. Съжалявам. Съжалявам, че те удрям ти. Тук няма нищо. В моята къщичка няма нищо. В моята къща няма да има вилъджери. Сега мейте да осветим хубаво. Няма зомбайовци. Даже ще направим защита против това да влизат в нашата къща. Ей така. Те не. И ние ще можем да влизаме. Те не. Забравих да взема още дърво. Фак. Можем да оставим тези неща тук. Вече няма да изхвърляме нищо. Можем да осветим още леко. О, мале. Паяк. Не мразя паяците. Те са гадни думи същества. Гледай го как се качва, иска да ма... И ти ли бе, зомби? Умри бе. Тъй. Добре. Осветихме всичко, епизода стана половин час, така че трябва да завършваме, но само още малко искам дърво да си набера. Опс, паднахме малко. Е така малко дърво да си чопна. Виждаме клей, което е странно, но много красива горчика. Не! Ябълка. И дърт. Добре, стига ми толкова с дърво. Прибирам се. Не искам повече дърво. Искам само да се прибера и да легна да спа. Добре. Добре. Махнаха се. И вече всичко ще изгори, освен крипърите. Те са просто гадни същества, които не горят. Те, чуваме зомбитата. Колко е хубаво да чуете, че зомби гори. Нямате си на представа. Още една златна ябълка ще крафтим да имаме. Така. Нямаме никакъв кабълстон за такива, ама все пак ще крафтим двечки да има малко. Ето тук ще ги сложим, ще крафтим още няколко честа, колкото имаме. Толкова. Но малко и тук да има честче.
Естествено в това малкото честче ще ни бъдат всички руди. Ето така. Също така няма да вземем Sugarcane, ама това ще бъде в следващия епизод. И да, това ще бъде всичко от мен. Надявам се да ви е харесал или поне да ви е било забавно. Аз бях BG Hard, а вие сте вие, да знам. И до скоро!